Здравейте всички от Vbox, аз съм Brutal и това е втори епизод на Pokemon Platinum и тук при мен е Busy, a.k.a. Venom. То си сменя ника през 5 секунди, ама кажа да спре да каша клипа се откаже. И ще я паузирам, защото отново съм тук и ям в Атроя. Да. Намерих начин как да махна чита. То не знам дали е чит даже. Кой чит, В емулатора имах такова за Rare Candy-та, де ти помпат покемоните. Просто си ги трашна, да, и вече нямам такова. Да ти кажа ли покемоните, бе, Бизи? Абе, за какво ми кажеш? Брейв, Шокс и Брутал. Дай ще играя малко с Брутал. Да му напълним душата. Някакъв ми се кани тук, че ще му при. О, Wing Attack, свършено с това. Само с някакви педали ме пуска. Ето тук ще видим Dawn, която е Боклук. Това е тук е. Това е един таен агент. Давай, ясно е. Всички тук, ето гледате какви са след пъти. И днеска се качих на гондолата. О, да. Един падне. Един скочи и умря. Давай. Некво пъстни разправа, бях на гондола, настрах се. Нека тук не можа да издържи скочи умря. Невероятно начало на конверсация беше. И що си сменил никнейма, бе? Пати ламера си, бе. Във Vbox, бе. Ами във Vbox, що не си го смениш в мазане кампа? Що ни Ще направя реклама на това, което казвам. в мъта, не. Не. Мата бих направил реклама на мата. В mafia.com. Vmafia.com. virtual-mafia.com. Сложи освен това е най-готиния форум на мата, Да, който... и аз съм в отбората. Ама... Абе, умре, какво си ти? И ти умре, ако ще кажеш. Абе, тук ме игноруват тия педращите, какво ми влезе с фалшиви никнейма, ще ме майка. Кой? Ти в кой сервер се купили? Тук ще играем за Pokéwatch или Poké часовник преди тези клони тук. Тикет тюмай трябва да получа. Купон де. Купон за цаца. В магазин Сръбска скара. Купон 2 в ресторант Златни пясъци. Извинявам се за тъпия лак, Веном е виновен. Веном виновен, защото не е красив. Така, спечелихме трети купон. Ууу! Ето имаме часовник, в момента е 20:09. Тук има още опции като календар, калкулатор. Ще се бия пак с това педал. Стари ли се? Насрахта, дали?
Уау. Ще действам грубо с един бъба луч. Човека санна. Давай. Значи искам да кажа, че всички, ето гледате пипчета, имате малки пасури. Качете се на гондолата. Абе, те се качвали, бе, за разлика от тебе. О, добре, обиждаш ме. Хората са хардкор там, даже някой сигурно ще напише, че даже се качва на гондолата и през това време, любовка Е си ли старал сандвича? Една от нашия класа качва на един чуж мотор и оня дет има мотора, вика, какво става мотора ми, бе? We got run. Q. Ще развиваме Brave или както е там. People up. Влизаме в пещерата. В пещерата. Брой си ти уената. Хъма... XM. Сега ще ви го покажа какво представлява това. Ето Rock Smash. Ти не трябва за по-напред. Ай, те искат да ги бият тук, да ги оправя набързо. Някакви бокоци ми пускат. Опа. Насраха ми единия покемон. Вей, насраха ми втория. Още позирам. Вече снимам. И само искам да кажа, че където виждат с фейк никнеймове такива мои, особено гледат съм Блак, разбрахте ли, бе, малки пишлеменца. Нищо аз вече не играм. Аз не снимам. Значи аз вече не играм в Дъдъца. Аз не снимаш, бе. Шегова. И че вече не играм в Дъдъца, искам да кажа, че малки пишлеменца като вас, ако влезат там, веднага ще разбера, ще намеря къде живеете по епитови, не разбера, ще разбера само от кой град сте, де. Не разбера той къде сте, ще ви бомбардирам с цунами направо. С какво цунами, вич? Сега ви кажа, че сте пълни дришлевци, половината от Битбокс, дето играете, ма аз съжалявам, че го казвам. Без мен, естествено. Нали тия вас, дето не сте дришлевци, извинявам се, но и вие сте били дришлевци, всички са били дришлевци някой. Искам да кажа, че най-големите дришлевци... Аз ще трябва да спрям клипа, изказвай се. Чакай, най-големите дришлевци, влизат дъца, блеки се представя за мен, разбрах къде е лайна, малки на 10 години. Добре, ай чао, до следващия епизод.